защото аз чувствах, че може да постигнем и нещо малко повече от равния резулtat. Htio sam još jednog napadača Rubac, međutim posle crvenog kartona kad smo ostali se kasnije manje, onda smo samo trebali da izdržimo. Ей, българите сме големи шубили. Явиш Ешич, не трепна! Kad smo ostali se kasnije manje. Нормално е, сърбите са свикнали на пуцане. Kad smo ostali se kasnije manje. Кой фърли бомбичката? Ти ли беше? Така като те гледа си по-малък от бомбичката. На колко си години? На 5,5. Ти си фен на ЦСКА, това е повече от очевидно. Как викаш за футболистите на ЦСКА? Само от ЦСКА. Така няма да виж. Марти може да е на 5,5, ама моли се от първите 7 годинки. Как викаш за футболистите на ЦСКА? Само от ЦСКА. Само от ЦСКА. Така няма да виж. Какво беше другото? Айде да не го питаме за другото, че може да е още по-срамно.